И така, мой гост в студиото вече е председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте. Много критики от страна на опозицията на петъчния блицконтрол с правителството, най-много заради Шенген и мигрантите. Каква е истината всъщност? Какви са вашите данни? Какво предстои от тук нататък за България с мигрантите? Австрия отправила ли искания? Имаше една цифра в публичното пространство 6000 мигранти, да. Беше опровергана от кабинета. Не беше опровергана от кабинета. Кабинета каза, не е вярно. Опровергават се неща, когато имаш документи. Сега ще си поговорим само въз основа на документи, защото премиера Денков, който пуснахте преди малко и днес в парламента излага, след което аз му казах съкратен вид това, което сега ще представя при вас, и той мълча. Така че да си говорим само за истината. Първо, дали нещо се променя от това споразумение. Да, променят се много неща. Ей, това е, аз ще ви го и оставя. Вече хора като цитарки го разнасам по телевизиите. Това е анекса към споразумението за България и Румъния. Тук тази част, точка 3 е важна. Тя гласи съвместна работа за ограничаване на вторичните движения в съответствие с правото на Съюза, по-специално чрез приемане на ангажимент за бързо и старателно прилагане на достиженията на правото от Дъблин в пълен размер, чрез незабавно приемане обратно на всички лица, търсещи убежище, за които България и Румъния носят отговорност в съответствие с регламента от Дъблин, т.е. които са регистрирани влизайки в България, и бъдещия регламент за управление на убежище и миграцията без никакви ограничения, особено по отношение на броя на хората, които трябва да бъдат върнати в рамките на един месец чрез приемане обратно на лица, ползващи се с международна закрила в България и Румъния, които чрез гарантиране на бързи, максимум за 3 работни дни отговори за заявки за връщане и поемане на отговорност. И любимото ми финално изречение от точка 3. Това в момента е особено важно, от особено важно значение за афганистанци и сирийци, търсещи убежище. Това подписват на 29 декември 2023. Това е документ, публикуван на сайта на Европейския съюз и е в това решение. И сега, цифра 6000 човека, откъде идва? Това пък е това. Това е парламентарно питане в австрийския парламент на депутатът Стефани Криспер до министърът на вътрешните работи на Австрия, и това е официалният отговор от министърът на вътрешните работи, господин Герхард Кармер. Какво казва той? По въпроса за имиграцията. На въпрос какви заявки е отправила Австрия за връщане на имигранти от Австрия към държави, при които са били регистрирани. Има разбивка за всички държави. За България са посочени, е посочен цифрата 9196 човека. Въпрос само до момента е края на април 2023 година. Информацията ответно питат за предната година. Отговор на въпрос 48А е за всяка една държава колко искане е отправила Австрия да си приберат мигрантите. За България цифрата е 9196. Това е искане на Австрия. Ние приели ли сме го? Така, това е искането на Австрия към България. Ето, във въпрос 49 е точно този въпрос. Коя страна колко е приела? За обективно, че трябва да прибере обратно. България се съгласила на 6619. Това е за миналата година или за по-миналата? За 22-та година. За 22-та това година. Е за бройката 22-та, която 23-та нашите са съгласили да вземат по документи. Сега, до приемането на това нещо... Взели ли сме ги? Точно да обясня. Значи, първо тук да обясним, че Денков лъже. Ето ви цифрата 6619. Ако се правят на луди, някой да отиде и да обвини министъра на вътрешните работи на Австрия, че е лъжец. Днес от трибуната му посочих тия данни. Помоли го да излезе на трибуната на Българско народно събрание да каже, че австрийският вътрешен министър е лъжец. Той не го направи. Защото австрийският вътрешен министър не е лъжец. С споразумението, което нашите подписват в края на последните дни на декември, всичките тези човека вече ние се задължаваме да ги приеме без да можем да кажем не. Преди това България можела да съди, да отхвърля. Ние реално сме приели около 180 мисля, че бяха. Може ли сме да бавим процедурата? Именно защото дъблинските споразумения не работят. И всяка една гранична държава, било то България, Гърция, Италия или Франция, са правили точно това. Те отказват да ги приемат обратно и приемат много малка бройка. Единствените в Европейския съюз, които са били толкова глупави и предатели към собствения си народ да го направят, са управляващите от ППДБ, подписвайки ето този анекс. И вече България е единствената страна, която не може да каже не. Лошото е, че това така написано
важи не само за Австрия. Всяка една друга държава в Централна или Северна Европа би могла, или Западна Европа, би могла да поиска по това споразумение да ни върне хората, които са били регистрирани при нас. А за 2022 година, само в Австрия, ние сме си признали за 6619. Тук имам от Дъблинските споразумения, има сайт, където има статистика, коя държава колко е регистрирала. За да сте наясно, българите и цялото общество, и журналистите, и Министерски съвет, които се правят на глупави, за 22 година България официално е приела 20 014 мигранта. То са били регистрирани. Те след това са отпращали кой на къде, една част от тях, но за 22 година са 20 000 човека. За 21 са 7 000 човека, за 20-та са близо 4 000 и за 19-та, а не, за 20-та са около 7, около 2000, а за 20, за 19-та година са 3080. Тоест, като ги сборят, стават към 34 000 човека само за последните 3 години. Ние вече не можем да кажем не, когато тръгнат да ни връщат. Добре, ако ние не можем да кажем не... Само още нещо допълнено. То отговор, понеже има разбивки по държави, познайте коя е държавата, която се е съгласила да приеме обратно най-много мигранти. Коя? България. От Австрия България се е съгласила да приеме 6619. Втората държава е Румъния с около 1500. Ма Румъния колко... Огромна разлика, но ние сме външна граница на Евросъюза и ние сме държавата, точно в която така. Те първо биват регистрирани. Затова другите държави не приемат такива. Но за това Гърция пък... е външна граница. Но за това Италия пък те приеха... Те приеха правило, който не иска да приема мигранти, плаща на останалите страни. Така, това как ви звучи? Какво означава? А на вас как ви звучи? Това звучи като ще се правят лагери или ще се настаняват хора по общините, за които съответната държава ще се плаща. Само че това, че Австрия, Франция или Нидерландия ще платят, ние тук да държим афганистанци и сирийци, с какво допринася това за сигурността на България и сигурността на българите? В момента се опитват да променят закона, така че да задължат общините да приемат имигрантите, които ще идват и които ще ни връщат. Аз предполагам, че всеки един българин, всеки един български град, всеки един български кмет ще бъде безкрайно щастлив да му стоварят сирийци или афганистанци, с които той да се оправя съответния си град. Според вас, какви бяха ходовете на правителството? Ако това говорим наистина така, факти, какви бяха ходовете нали на... Така? Да теглим чертата. Това са документи. От тях излиза, че ни лъжат. Тоест правителството и премиера Денков не казват истината, демек лъжат. Какво можеше да направи правителството, можеше да не го за да не се съгласи? Няма държава, която се съгласи на това. Извиняйте, но срещу какво? Срещу така наречения въздушно-капков Шенген. Стокооборота на България с шенгенското пространство по вода и по въздух е 3%. Останалите 97% са по суша. Това с нищо не помага на българския бизнес. Нито помага на българските граждани, защото всеки един от вас, който е пътувал, да речем, до Франция, знае, че за да миниш през гишето с паспортите, с биометрични данни, отнема 30 секунди. Иначе си висиш на багаж, на там на всичко, каквото си висиш. Какво договориха, освен че ще ни превърнат в гето на имигранти? Нищо друго. Това е престъпление. Според вас, при това положение... Ще ги оставя тия неща, и като дойде някой от другите да им ги показвате, да видим какво ще кажете. Благодаря ви. Според вас, при това положение, можеше ли България и беше ли изгодно въобще за България да каже не, не искаме наполовина да влизаме в Шенген, ако това са вашите условия? Първо, това не е влизане наполовина на Шенген. На по-малко. То няма и половина. На по-малко от половина. И ми, ако работиме с цифри за стокооборот, което всъщност е важното в Шенген, защото Шенген е свободно движение на стоки, хора и капитали, 3% си влязъл в Шенген. Останалите 97% не си. Така че всъщност това не е влизане в Шенген. Няма такъв термин воден Шенген или въздушен Шенген. Държавите или са в шенгенското пространство, или не са. Всеки един, който се занимава с търговия с държава извън България, намираща се по-на запад от Сърбия, нека се натовари тира на самолет. Но ето сега казват управляващите, ще можем да седнем на масата на държавите от Шенген и да взимаме отношение по всички въпроси, не само по тези, които касаят България. По това, което са се споразумели и вече сме подписали, по кои да вземем? За кое? За кое предположение, че не можем да кажем не, когато ни над... Австрия, тъй като създават евроизбори, в Австрия проблема с имиграцията е голям. С тези хора, афганистанци и сирийци, проблема в Австрия е голям и сега те от България ще ни ги ли върнат... идва обаче този проблем? Не. Проблема е общо европейски, но просто България е единствената безгръбначна страна, която се е навила на нещо подобно. За Австрия ще е адски удобно и за техните управляващи да кажат, ето ние връщаме България 6000 човек. Или 1000 човек, или 1500 човек. И те ще го направят с фанфари, защото това е техен вътрешно политически успех. И няма тук нашите да могат да се направят първо да го скриеш, защото това не е игла да я скриеш някъде.
като стоварят тия хора, дали са самолет или с автобус, е тогава ще стане весело. А тези хора, които минават през България и са регистрирани като първа страна от Евросъюза тук у нас, те минават с цел да отидат в Западна Европа при по-богатите държави с по-богати социални системи. Тоест, ако приемам хипотезата, че Австрия ни ги връща, те пак ще отидат в Австрия, в Германия, в други страни. Госпожа, няма да бъдат задържани тук. Нямам с какво. Не говорим за хипотези, говорим за документи. Тук няма хипотези, тук има съгласие на страната. В момента Австрия... Но ние можем ли да ги задържим тук? Ами, ще ни, най-вероятно, според споразуменията, които подготвят, ще ни плащат да строим приемни центрове, тъй като нашите възможности са на 75% запълнени, каза шефката на Агенцията за бежанците. Тоест, тия хора ние някъде ги сложим. Трябва да строим нови, само че това всичкото върви с сериозни опасения за престъпност. Това не са хора, които, как да кажа, са образовани и желаят да се интегрират. Според вас, от тук нататък имаме ли полезен ход? Полезен ход е да го прекратим. Ние в крайна сметка какво ще загубим? Ще се върне старото положение, в което ще минем през летището с 30 секунди закъснение. Това не трябва изобщо да се случва. Не трябваше да се случва. То е унизително. Може да го направят само едни наистина хора, които не се чувстват част от държавата си. По какви причини не се чувстват българи, не знам. Но поведението ми е антибългарско. Нито една друга държава, повтарям, външна граница на Европа, не се е съгласила на такова нещо. Нито една. Гърците и италианците, да, видимо, не са безгръбначни като нашето правителство. Ако го прекратим, пак хипотеза... Да, какво ще загубим? Тогава какви са шансовете ни за пълно влизане в Шенген? В момента шансовете са ни по-лоши. За което се говори, че до края на годината ще стане... В момента шансовете са ни по-лоши и ще ви кажа много простичко защо. Правилата за Шенген, за влизането в шенгенското пространство не включват имигранти. Няма такова изискване. Това е общо европейски проблем и миграцията. Нали така? Така е. Вкарвайки имигрантите като правило за влизане в Шенген, защото тук на тая страничка последната, пише, че България ще се отворят разговорите за отваряне на границите след 24-та година евентуално, ако изпълним всичките точки. Тоест това вече става правило за Шенген. За друга страна никога не е отправено такова условие. То никога не е било условие. Това е другото предателство, че вкарваш Шенген и сам си го вкарваш като условие, т.е. имиграцията се вкарваш като условие за присъединяване към Шенген. Има си други изисквания, ние сме ги покрили отдавна. Трябваше като държава се държим на тях. Ние в момента се вкарваме условие, което ако не изпълним, ще каже, вие не изпълнявате вече условията за Шенген, то преди го е нямало. Сами го направиха тези. Добре, толкова по темата Шенген и мигранти. Да минем към другите важни теми, защото включително и на петъчния блицконтрол беше коментиран плана за възстановяване и устойчивост. Правителството подготвя съвсем скоро да внесе второ искане за плащане по плана за възстановяване. Имаме ли достатъчно време, според вас, да усвоим всички тези средства, които ни се полагат в плана за възстановяване, имайки предвид закъснението, което имаме? Вижте, другите държави вече почти ги усвоих. Ние те първо ще молим да ги вземем. И още нещо. Това правителство, ако си спомнете, от септември подложиха парламента на едно такова бясно темпо на работа по едно време. Законодателно, за да отговорим на изискванията на плана. Като че има 40 закона, Кирил Петков ходеше по студията и така щастливо мъркаше, че трябва да приемем 40 закона, за да може да вземем парите по плана за възстановяване и устойчивост. Приехме 40 закона, парите за 2023 година ги няма. Просто ги няма. А поискахме ли ги? Ами да, ама явно нещо не сме наред. Не сме изпълнили, не сме поискали както трябва, не са представени необходимите проекти. Цялото биене в гърдите ние ще ги вземем за 2023, не ги взехме, а сен си ги беше вкарал в бюджет. След тия пари ги няма. Той си ги написа в бюджета като цифрички, после те ни пристигат. А имате ли някакво обяснение за това? Питахте ли в парламента? Ми той днеска Грозданов зададе въпрос на Денков, той нещо там измрънка, но не и по същество. Вижте, всичко опира до кадърност. Когато имате некадърно управление, получавате този резултат. Още повече в този план за възстановяване и устойчивост са вкарани проекти, които са вредни за България и са полезни само за една група, близка до Продължаваме промяната, защото специално в сектора енергетика има отделени 2 милиарда и колко бяха вече евро, които те насочват към собствените си фирми за правене на фотоволтаици или за някакви подобни неща, включително май едната фирма ще е на министъра, който е в момента министър на енергетиката. Стара Загора затова закриват мариците, защото им трябва цялата територия от 250 квадратни километра,
за да могат да си построят панелите, тъй като там друго няма. По отношение на въглишните... И ще затрият въглишните централи, ще оставят 30 000 човека на улицата. Излъгаха ги брутално в очите на уния преговори, дето бяха в парламента. И в крайна сметка хората ще останат на улицата. А вижте колко интересно. В момента България, ако отводите, ако извадите микса на електричеството, се оказва, че над колко бяха, към 40 и 50% едното, значи някъде към 80%, по-малко от 40 и по-малко от 50, 80% от електричеството идва от АЕЦ Козлодуй и от мариците. Фотоволтиците бяха около 4. И не само това, да, не понеже ги ограничават, те не работят на пълна мощност, налага да вкарваме и ток допълнително. Това, когато работят въглишните ни централи и АЕЦ Козлодуй, нормално пълен капацитет, не се налага. България тогава изнася ток. В момента ние не само, че внасяме скъпо електричество, ми си ограничаваме и собственото производство. Германците, както казвате, отварят въглишните централи. Само, че пак казвам, тук е само за пари. Хората, които управляват държавата, ще насочат парите за енергетика не за да преструктурират мариците, да изчистят производството, а да ги закрият, за да могат да направят фотоволтаици, които на всичкото горе не вършат работа през зимата. Защото сега като падна големия сняг при една година в Германия, и те се оказаха без електричество. Ще имаме възможност и тях да ги каним и да видим и тяхната гледна точка. Тази по въпроса, зелена сделка трябва да бъде ревизирана. Затова са изключително важни идващите на европейско ниво, обаче трябва да бъде... Ниво, да, но за късмет, за късмет на гражданите на Европа има избори европейски сега в средата на годината. И ако вътре влязат, а те ще влязат по-консервативни партии, което означава партии с здрав разум, които смятат, че зелената сделка е по-скоро вредна, ограничава икономиката, които са по-настроени, как да кажа, с нормалните представи, че едно семейство от мъж и жена и те могат да имат деца, другите малко, как да кажа, нямат тази възможност и цялото толериране и това, че някой е хомосексуалист, да го стъкваме, че е качество, нали, малко странни неща. Ако влязат, а те ще влязат подобен тип партии и депутати, включително и ние, и ще се ревизират някои неща в европейските договорености. Във връзка с това, понеже отворихте темата за въглишните централи, всъщност вие разбрахте ли от всичките тези срещи с парламента, в парламента с миньорите, синдикатите, коя е датата, на която ще се затворят въглишните централи по плана за възстановяване? Мисля, различни дати. 26-та започваше затварянето. Постепенното. До кога? Те някъде там ще загинат всичките, защото след това стават на условия рестрикциите. Въпреки, че твърди, добре, че... тогава как ще се предоговори всичко това при положение, че вече веднъж излъгаха е договорено? Те ги излъгаха. Хората дойдоха с искане да се изтеглят нашите предложения пред Европейския съюз. Правителството отказа, каза да, ние те първо ще почнем да водим преговори, задължаваме се да почнем да предоговарям това за енти път, между другото. Ние няма да полагаме усилия да ви затваряме до 10 години напред, но всъщност условията са такива, че те ще станат нерентабилни, тъй като държавата се е съгласила на такива неща и всъщност те ще останат на улицата, която не може да се продължи. Тоест не може да се предоговорят? Можеше. Но вече е късно, това ли желание. Казвате? Еми сега да ви кажа, важни са европейските избори, защото тогава може да се отворят тия неща наново. Ако имаш отсреща по-разбрани партньори и нямаш такова псевдолиберално мнозинство в Европейския съюз и имаш по-здравомислещи партии и представители, тогава да, нещата могат да започнат на нов разговор. Много малко време остава. Европейския съюз усеща, че заминава на зле с така наречената зелена сделка и ще има предоговаряне. Те вече се го заявяват открито в другите държави. Тук нашите още живеят в 3 години назад. Да, включително ядрената енергия включиха в чистите ядрената енергии. Ядрената енергия беше обявена преди за вредна, сега стана зелена. Сега стана зелена, защото няма ток. Ама той има икономически реалности. Когато нямаш енергия и тя става скъпа, какво правиш, освен да реалността да дойде пред тебе? Много малко време ни остава до края. Сезирате Конституционния съд за промените в Конституцията. Същевременно обаче управляващите казват, ето Венецианската комисия казва, че тези конституционни промени са добри. Одобрява ги. Ми не е вярно. А ето ви пак нещо, което няма. Венецианската комисия такъв доклад им направи за предложенията и за промените в Конституцията, че на тяхно място аз щях да се черве цял живот. Любимата им Венецианска комисия, изведете доклада, прави ги на дреб. Вижте, имаме... Ужасяващото е... Предполагам сте чели Оруел, тази за хората отраснали по времето на социализма, как да кажа, реална книга. Mm-hmm. Ние живееме, за съжаление, в нещо подобно в момента. Излиза някой облечен във власт и казва, уважаеми граждани, вънка е 40 градуса. Вие казвате, не, там вали сняг, не, вънка е 40 градуса. Вие казвате, че вали сняг, вие сте путинист. Ето,
няма, не е вярно, че сме приели задължаващи неща. Ето ви документа. Не, не е вярно. Австрия ще ни върне 6 хиляди човека, над 6 хиляди. Не е вярно. Ето ви документа, къде сме се съгласили. Абе, не е вярно, вие сте пасимист. Централите са, няма да има проблем, няма да ги затворим. Ще ги затворите. Не, не е вярно. Затваряме ги. Ама вие излъгахте. Няма значение, вие сте путинист. Добре. Отвратително е. Вървиме към края на разговора. Последно, понеже следващата ни тема е годишнина, която беше почетена тази година за първи път от Кървавата Коледа, от тези мрачни процеси в Македония, когато са физически ликвидирани хиляди, само защото са българи. За първи път тази година беше почетена тяхната памет. И аз лично се чудих, като бях на това събитие, дали не е време и парламентът в България да почете седмоминутно мълчание паметта на загиналите. Много сте права, да. Така е. Ще... Да, благодаря за идеята. Добре. Благодаря ви и аз за гостуването в предаването Брюксел 1.